Нашите колони Скил и Хосе, не се притеснявайте, увеличете музиката. Трябва да се чува добре, защото за пореден път ние ще забием нещо качествено и добро. И това е хип-хоп трак, който пак ще бъде нужното ниво. Ниво, което ще покаже, някой ще докаже отново на други, че ние от Пловдив продължаваме да си правим нашите неща. Неща като това, да, точно така. Като това, като този трак, който сега звучи във вашите уши. Почувствайте това усещане вътре във вас, който идва дълбоко от душата. Оставете музиката да ръководи нещата. Нека всеки се успокои, никой от нас няма да го пременява. Усещането ще е друго, то трябва вече да ви завладява. Следвайте ритъма, не забравяйте, всичко върху него се крепи. 80 удара в минута и силът няма да ви изневери. Просто всеки, който се чувства добре, нека вдигне ръце и покаже, че партито пак е на лице. С Скил и Хосе. That's right. Започваме пак проба 1-2, микрофонът е наред, това е добре, значи продължаваме напред с вторият куплет. Централната част е в ефира, вече няма какво да ни спира. Скил и Хосе, Пловдив, стилът се подразбира, да. А този трак използва във вашето съзнание тези чистоти, чрез които просто няма начин това, което сме направили, да ни звучи. Повярвайте, това истината, ние знаем, че някои от вас усещат настроението в песента, представено от нас. И ако случайно сте чули, че Скил и Хосе идват в града, не се колебайте, веднага разпространете слуха. Ние ще бъдем в клубът на черното ви парти, ще представяме нашите неща и ще поддържаме точно това. Тази атмосфера, която ще бъде подплатена от нас, микрофони в ръце, здравите баси и всичко, което ще...